Опит си етажерка, реших да сглобя сам, но първо да кача по стълбите. Спънах се пак, ударих си главата и крака, но в крайна сметка успях да я кача. Първо да се съблека, да запретна ръкави, да взема инструменти от съседа и съм готов. Да бутна канапето, ударих си крака. Да бутам канапето, навивам килима, навивам, вдигам, тежи. Чупих вазата, ужас! Само това ми липсваше на около стъкла. Напълно се, аз сега трябва да се битовам. Все пак ще бутна масата, защото ми пречи. Готов съм, сега да събера стъклата. Първо, обълнах се пак, ужас. Да сложа лепека, баш бързана не може. Слушаме си инструментите, да видим какви инструменти имаме. Нищо не разбирам. Сега да видим опътването. Гледам, я да погледаме сега. Дали ще станат нещо не ми се връзат. О, не, просто съм го обърнал обратно. Сега нещата май са по-добре. Не стават. Пак няма да се обраства. Почвам самостоятелно. Български мъж да не мога да сглоби етажерка, такова нещо няма в България, а може и да има в крайна. Ето пак се ударих. Писна ми. Каква е тази дупка А, дупка Б, нищо не разбирам. Какви са тези дупки? И естествено пак се ударих. Да дигнем етажерката, да видим как. Какво става? Айде пак главата. Накрая ще стана без глава, ако продължа така. И ръката. Тук вече ми се разката фамилията на главата и на гърба. Ката! Защо хората си тръскат така, като ги боли? Няма логика в това. Все пак ще опитам с тиксо. Което не става с тиксо, става с много тиксо. Тиксо, пак главата. Тиксо и още тиксо. Нещата вече изглеждат добре. Мисля, че окей. Айде пак ръката. Ужас. Айде пак тиксо. Всичко е точно. Готови сме вече да я преместим. Нещо не се получава както трябва, рафтовете са доста криви, но по-добре криви рафтове, отколкото да няма рафтове. Сега трябва да се подсигуриме да не взема да паднат и сложиме още тиксо. Ето, слагаме тиксо и още малко тиксо и нещата са окей. В крайна сметка стана истинско произведение на изкуството. Гордея се със себе си. Допълним рафтовете, готово, всичко е точно. Сега да прегърнем етажерката като добър приятел. Иде на кино! Споко, добре съм!